Приятели. Понякога тишината казва повече от думите. Майстер Екхарт, мистик от 13 век, доминикански монах, философ, богослов, твърди, че Божието царство не е далечен рай, който чака отвъд гроба. То е тук и сега, в теб. Божието царство е близо, казва Христос. Още по-близо, отколкото си мислиш, добавя апостол Павел. А Екхарт подчертава, това не е поетична метафора, това е реалност. Да познаеш Бога не означава да го намериш някъде отвъд. Да познаеш Бога, приятели, това е да се събудиш за Неговото присъствие, което винаги е било в основата на твоята душа. По-интимно от мислите ти, по-дълбоко от чувствата ти, по-същностно от всяко име, което си дал. Дървото, камъкът, водата, светлината. Всичко носи следа от Бог. Но само човекът, който осъзнае това, става благословен. Познанието е ключът. Не притежанието, а разпознаването. Душата не се радва, защото притежава Бога. Душата се радва, защото осъзнава, че никога не го е изгубвала. Божието царство не е малко. То е самият Бог. Цялата му пълнота, без граници и без условия. Дори безброй вселени не биха могли да го съдържат. А душата в своя вътрешен център може. Защото тя е част от Бог. Когато душата почувства това царство в себе си, тя не се нуждае от учител. Тя няма нужда от думи, нито от обяснения. Защото Бог и говори директно. И тук настъпва великото откритие. Царството не идва. То не слиза отвън. То се пробужда отвътре. Майстер Екхарт казва, Бог е навсякъде, защото е нищо. Нищо не в смисъл на липса, а в смисъл на това, което не може да бъде ограничено, определено или пък сванато. Бог е еднакво далеч и еднакво близо до всички. Както небето е на равна височина над всяка точка на земята, така и Бог присъства еднакво във всяка душа. И затова, ако искаш да го видиш, трябва да гледаш по различен начин. Не с очите на разума, не с очите на страха, не с очите на желанието, а с поглед, който отпуснал всички привързаности. Поглед, който не иска, не задържа и не съди. Душата трябва да се издигне над радостта и над скръбта, над притежанието и над загубата, над себе си, защото Бог не се намира чрез натрупване, а чрез отхвърляне. Отхвърляне на всичко, което Той не е. Да видиш Бога означава да не виждаш себе си. Означава да излезеш от границите на аза. Да изгубиш себе си, за да се намериш в него. И в тази загуба да откриеш нов образ. Образ пречистен от време, от страх, от нужда. Образ вкоренен не в света, а в битието. В Божията пълнота няма фрагменти, няма отделни неща, разделени от пространство и време. Има само единство. Единство, в което всичко намира своето място. Както човек, който живее в къща, я познава по-добре от този, който я разглежда отвън, така и душата, която пребива в Бога, разбира живота по-дълбоко от тази, която търси отвън. Истинското знание не идва от наблюдение, а от съпреживяване. Бог иска много от човека. И не защото е строг, а защото е твърде щедър. Щедростта му е толкова голяма, че душата трябва да порасне, за да може да я приеме. Пътят към това осъзнаване изглежда труден, но само в началото. Трудността е в откъсването. Не от света, а от привързаността към света. И когато този товар падне, животът става лек, дишането по-дълбоко и тишината по-пълна. Бог ни търси не по-малко, отколкото ние търсим Него. Той е домът, който чака завръщането ни. Той е покоят след дългото скитане. Той е мястото без място. Тишината, която говори. Майстер Екхарт завършва с благословия. Нека всяка душа се върне към своя източник. Нека всеки човек познае тишината, в която Бог вече живее. Това не е покана за бягство от света. Това е покана за завръщане. Завръщане към онова, което винаги е било в нас. Да познаеш Бога, значи да пребиваваш в Неговото присъствие. Без нужда от доказателства, без нужда от думи. Само присъствие, само любов, само битие. За момента от мен, приятели. До скоро. Благодаря ви за всичко.